Здравейте с новините на Сервалан ТВ. Аз съм Доли Вълнарова. А аз съм Вълчо Кумчев. Екип от лекари от Пирогов разкриха дълбоко пазена тайна какво се случва след смъртта. Според тях дежурният санитар почиства, сменя чаршафите и след това на леглото се настанява нов пациент. Вицепремиерът Гроздан Караджов и неговите подчинени от БДЖ купуват спешно още 98 от немските вагони-крематориуми, съобщи информационния сайт Транспортал БГ. Първата процедура за закупуване на бракувани немски вагони бе дело на предшественика му Гвоздейков, който купи 76 вагона, произведени през миналия век. В опит да подобри рекорда му Караджов ще закупи не само повече, но по-стари и по-скъпи вагони. Най-старите вагони са произведени преди 50 години, през 1976 година, когато вицепремиерът е бил на едва 10 годинки. Повече вижте във видеото на младия Гроздан, което намерихме на видеокасета в дълбините на нашия видеоархив. Нямало да ми купуват повече от тия немските вагончета. Ще видят те аз като порасна. Ще стана министър и ще си купя поне 90 от тях. Като тия тук модерни, модел 76. Държавните органи започнаха разследване за евентуален картел в сектора на млечните продукти. Проверката обхваща производители и търговци на мляко, сирене и кашкавал. От институциите уточняват, че към момента няма доказателства за оговаряне на цените. Поскъпването се определя като пазарно. Проверките продължават. Покачването на цените също. Ами като няма мляко, ще ядем агнешки котлети. Колежки, извинявайте, отплеснах се. Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп заяви, че никога няма да влезе в рая, въпреки всички неща, които е направил и постигнал. В реч по време на националната молитвена закуска той се пошегува, че просто не мисля, че отговарям на условията, не мисля, че има нещо, което мога да направя. Така му се пада, коментира санкционирания по магнитски български политик Делян Пеевски. И аз никога няма да влезна в САЩ, ама не се оплаквам, коментира той. Това бе всичко от нас за днес. Ако предаването ви е харесало, последвайте Серваланов във Facebook, YouTube и TikTok.